अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Превода на тези стихове, които че кълня се от небето и обещания ден и за свидетел и за него, който е свидетел, и ще бъдат унищожени тези хора, които ще бъдат в ада, когато те ще бъдат в ада, и те ще бъдат свидетели, които те ще казват с праведните хора, но
защото Allah е победител. Allah, царството принадлежи на Allah и на земята и на небето. И наистина тези хора, вярващите хора, които са създали раздор между праведните хора и праведните жени и мъже, Allah е решил за тях наказанието в ада. Наистина тези хора, които вярват и вършат добри дела, за тях Allah Тала е подготвил такъв рая, че в раята текат реки. И тези стихове, които аз съм рецитирал, Хазур е рецитирал, аз точно те представят това в Гуджранвала, в Пакистан град, каквото е случката с ахмедийците. И това е на Ахмедият и на обещания Месия, основател на джамата Ахмедия, е голямо доказателство за тях, че Суратул Буруж, тогава това, което жестокост са вършили с ахмедийците и тези жестокости, техните учени хора, техните лидери, техните ходжи, техните политици и техния власт и техната държава и техните дела, които те са срещу джамате Ахмедия. Тези хора, които показват лоши дела и лош характер, техния характер и те ще бъдат открити пред себе си и те ще бъдат част от джамата Ахмедия и няма да бъдат жестоки и тези жестоки хора или техните наследници, както вършат жестокост на джамата Ахмедия, но трябва да разберат Сурат Буруж, но трябва да разберат Коран, трябва да има нужда от пратеник на Аллах, и който Allah изпраща, но тези хора, това е състояние, положението е това, че те не искат да слушат неговите думи и неговите съвети и затова те са потънали в греховете и са толкова жестоки, че няма края за техния жестокост. Накратко ще ви обяснявам, тълкувам пред вас накратко тези стихове и където е казано, че кълна се на небето, тези 7 хора, които знаят за звездите, знание за звездите, тук са обяснени за 7 держе, които ислам има вярата като основата на иман, и след това има 12 имами, които са след залез слънце показват своята светлина. Това е духовно смисъл. Или малко време ще идват и след за този период хадиси има, че ще бъдат 12 имами и учените хора тълкуват така, че и това е очудвано, че на 12 века, на 12 имами, на 12 пъти от мраката, времето на който период, мрачно период е, те, Аллах Тала, който е изпратил имамите, на тях вярват, че те са 12 имами, във всеки век един имам е дошъл, но когато Аллах Тала е казал, че Йомул Мауд, че този ден, който Аллах Тала е обещал, Аллах Тала се кълне от този ден, и 13-я век, който Аллах Тала чрез своите обещания изпратил този обещание Месия, тогава те се отказват от него и не вярват на него. И предишните, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, само това е казале, че на всеки век, на началото на всеки век, един муджаддид, един имам Аллах Тала ще прати, но това ден Аллах Тала отделно стих е създале и Аллах Тала е казале, मुख्तलिफ निशानियां बताकर, जिनमें चांद सूर्य ग्रहण की निशानी भी है और बेशुमार और निशानात हैं जो रोज़े रोशन की तरह पूरी हो चुकी हैं और हो रही हैं. Allah Tala e kazale e Allah Tala e dale
даде знаци, че той ще дойде и Аллах Таала даде доказателства в сура Буруж и чрез претендирането на Хазрат Мухаммад обещания Месия някои са казали и сега с цялата злоба казват, че ние не нуждаеме от никакъв пратен от Аллах или пратеник или обещания Месия или имам, защото ходжите и лидерите, тези, които са учени хора на техните, на мусулманите, защото те губят хляба, губят своя стол, губят своето уважение. И за това, че техния ще разбират хора, че те колко зли хора са и Хазрат лоши хора са, Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам за своето време и чрез предсказание, точно чрез предсказание, и той казва, че това е едно чудо и аз един знак от Аллах Таала ще мисля, че аз съм дошъл точно от Аллах Таала и след това, след няколко време, Хазрат Масих Мауд Аллах му е казал, че вече да казваш на хора, че ти си обещания Месия и Аллах Таала му е дале като подкрепа помощта от земя, доказателства и знамения и от небесни знамения. И аз сега няма да влизам в подробности за доказателства, но аз искам да казвам, че подкрепа и от Аллах Таала са свидетели, че това е времето на обещания Месия и Аллах Таала е казал, че това е Йомул Мауд, значи обещания ден, времето на Мауд, на обещания Месия, отново ще бъде подновено, ще бъде исламска религия, но заради тези хора, които ще вярват на обещания Месия, те ще дадат много голями жертви и Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казал, обещания Месия, основател на Джамаат Ахмадия. Аллах Таала е казал в Корана, че ще бъдат унищожени тези хора, които ще бъдат в дупките и на тези и хората на Ада, в Ада ще бъде голями пламъци от огън и те, които около него ще седят. Това е враговете, Аллах Таала, противниците, Аллах Таала е показал, че такива хора са, които са врагове и те ще бъдат в Ада. Но тези пламъци, които са палени и те ще бъдат около това, да, наистина те ще бъдат около враговете, но резултат какво е, че те ще бъдат в Ада. Аллах Таала е казал в Коран Крим, те ще бъдат унищожени и вярващите хора, праведните хора, дълго време Аллах Таала ще, който те ще живели и са били измъчени и хора са били жестоки към тях. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, основател на Джамаат Ахмадия, е казал, че успеха на ислама изисква от нас жертви и това жертви са жертви за душата. Жертви за душата в тези стихове точно Аллах Таала това е казал, че пламъци ще бъдат палени срещу вас и в тези огъни постоянно ще бъдат, много пъти ще бъдат палени. И тези хора, които ще палят огън, те около огън ще седят, огън за и те ще седят около нас и ще гледат като драма и като те ще гледат, че как те измъчват. И те са правили като около тях са копали земята, че те да бъдат в това. И Аллах Таала без съмнение казал, че да, те ще бъдат палени в огън, те ще бъдат изгорени в огън, но накрая какво ще бъде? Накрая ще бъде, че тези от всяка страна ще бъдат обиколени вярващите хора и ще бъдат палени или горени в огън, но тези хора, които ще палят или които враговете сами на себе си ще
ще бъдат унищожени и те искат, че праведните хора да бъдат в огън и да не излизат от огън. И да гледате, че в Пакистан, когато измъчват на Джамат Ахмадия хора или убиват, тогава полицаите около тях са обиколени и гледат цялата жестокост и тези хора, които са палили този огън. И не само около тях са гледат, даже палят на огън на праведните хора, горят на праведните хора. И след това Аллах Таала е казале, че това не са стари случки, даже това е предсказание на Корана, който ни казва, че праведните хора, моминин, които ще бъдат техните врагове, ще палят такива огъни и пламъци срещу и после ще бъдат като охрана около огън, че да не излиза никой от този огън, да не бяга никой от този огън. Това са доказателства, че ние сме истински хора и ние сме праведни хора и хората на Аллах, защото Аллах Таала е казал в Коран Карим това. И тези хора, които са нашите врагове, и за тях, които ще палят срещу нас огън и пламъци, и не само до там, и те са обиколили на нас, че да не излиза никой от огън, палено огън, който от тях и се радват, че те са много добра работа са вършили. Някои случаи аз от мъчениците ще разказвам, че вие ще гледате, че точно така е станало, че те са затворили вратите на стаите и 10-11 хора са били в стаята и са затворили врата и са палили огън и после от прозориците махат ръцете и подиграват и са тръгнали и са казали, че вече сте затворени, вече не може да излизате от тези пламъци. И тези, които видеофилм са правени на тази случка, в тях също тези жестоки хора личи от техното лице, че безсрамни са, жестоки са толкова, че вече са прекалили и техните глас, как те викат и как те подиграват и как те хулят с тях, с праведните хора, които са били затворени в една стая и огън са палили. Това е вече прекаляват в жестокост. Преди 2 дни новината това е, че същото място един ходжа е събрали на хората и казали, взели обещанието от хората, че тези ахмадици нищо не сме правили. Това е много малко, че вие да обещавате, че още по-голями врагове ще бъдем на ахмадиците и аз ще бъда с вас. Това случка не е това, че е достатъчно, че да казваме, че ние да казваме, че те са вече срамуват, че са убили малките деца и жените. Те даже още прекаляват в техната жестокост. На телефона дават, че на ахмадиците на YouTube казват, че каквото е станало, много добре е станало с ахмадиците. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. И със съжаление, че в името на Аллах и в името на пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вършат това жестоко и мръсно. И това е, че те постоянно ще опитват, че да удържават техните мръсни планове. Худ означава, че постоянно ще седят. И това е една поговорка на арабски, че дълго време нещо да вършат или нещо да плануват. Това техния лъжа и техна измама, това постоянно ще бъде, защото Аллах Таала е казал в Коран Карим и може даже може да оправят, защото врагове ще бъдат постоянно с нас. И техните мръсни планове и техни опит постоянно ще бъде с Джамат Ахмадия, но има и завършък, има и накрая. И това края какво е? Който Аллах Таала е обещал, че вие да вървате. И накрая какво ще бъде? Резултат какво ще бъде? Какво ще случи с тях? Че те сами ще бъдат палени в техния огън.
Allah Ta'ala ще хвърли в тях на техния пален огън и техните ходжи знаят и учени хора знаят, че те са лъжливи хора и няма никакво доказателство при тях, че от който те да казват на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че той е лъжлив човек на Аузубилла мин залик. Освен това, че само са инатливи и опечатяват тези изопачават Хазрат Масих Мауд алейхи салам нещата, които той е казали, те също ще взимат, когато те ще палят огън, също с тях ще бъде публика също. Някога тези огъни, истинския огън ще бъде, че да изгарят праведните хора, момин хора и докъде има успех на тях и някъде вече не получават успеха и някога така случва, даже това е постоянно, че Ахмадият срещу Ахмадият огън искат да палят всякъде чрез техния думи, чрез техните. Днес в Пакистан на всеки град, всяка улица вече техните лъжливи думи срещу Джамат Ахмадия и техния лъжлива литература срещу Джамат Ахмадия всякъде раздават и всякъде са лепили, даже пред съд са лепили и толкова лоши неща са говорят и пишат за обещания Месия или вярата на Джамат Ахмадия. Така лоши и грешни и лъжливи неща пишат, че няма ограничение и така те свързат такива лъжа към нас и хората са срещу нас после. И на Джамат въобще няма никаква връзка с тях и няма никаква истина, който те пишат срещу Джамат Ахмадия, заради техния това лъжа и те са враговете на Джамат. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е подкрепили на Джамат и казали да не мислите, че Аллах Таала ще ви унищожи. На Джамата е казали, че вие сте садена една семка от Аллах Таала, който е садена на ръцето на Аллах Таала в земята. Аллах Таала е казал, че това семка ще расте и ще стане силно, здраво дърво и да бъде благословен, който вярва на думите на Аллах и който има проблеми и жертви, да не се страхува от тях и да без съмнение Джамат Ахмадия хора ще дадат жертвите, но Джамат дървото на Джамат, който Аллах Таала е садиле, това слава на Аллах Таала и благословение на Аллах Таала ще расте и ще бъде много силен и голямо дърво. И тези хора, които палят огън, те сами на себе си ще хвърлят в огъня и сами ще гледат, че как изгарят в огън или някакъв начин Аллах Таала, никакъв друг начин Аллах Таала ще унищожи на тях, защото Аллах Таала е казал в Корана, това предсказание, който е за Джамат Ахмадия, избъдва и ще продължава да избъдва, че тези хора, които те постоянно ще бъдат унищожени и Джамат Ахмадия постоянно ще даде жертви. Значи с жертвите Аллах Таала също ще унищожава на тях и няма да спират от жестокост и постоянно ще плануват, че как да измъчват на Джамат хора. Но това семка, който садено от Аллах Таала ръце, това ще расте иншаллах Таала. 125 години историята на Джамат Ахмадия и това успеха, който има на Джамат, който цел свет гледа, сега те трябва да учат да получат това поука, че това не е човешка работа, това е работа на Аллах, това е делото на Аллах и делото на Аллах Таала, ако някой меши или някой пречи на Аллах, тогава освен че Аллах Таала, гнева на Аллах Таала да бъде върху него, друго не може да бъде. Те много добре знаят, че те са в грешка и Коран Карим не помага на тях. Пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям не подкрепа на тях. Аз
случките на обещания Месия, последователите на обещания Месия, които случки разказвам. И сега също влизат хора в джамат Ахмадия, техния живот и техната случка разказвам. И тези хора, които са жестоки хора и жестоки лидери, жестоки ходжи, те казват, че на ахмадиците само да не говорите с Коран, казват на публика и казват на техните последователи, че да не говорите чрез Корана с ахмадиците. Защото те ще доказват, че Исус Христос, Иса алейхиссалам е починал и също на Хатме Нубуат ще обясняват и ще доказват и обещание Месия, истинската обещание Месия. Даже вече те казват, че не говорите никаква дискусия, не водите с джамат Ахмадия, защото те знаят, много добре знаят, че доказателство, няма никакво доказателство, но са инатливи хора и от инат може колко оправдание и колко лъжи да разказват. Грешно учение и грешно мислене те са правили публика е станало прост и са жестоки и искат, и казват, че публика е с нас и такъв начин те са жестоки към джамат Ахмадия. Власт, който е държава, който е медиите или телевизионни канали, това е лошо, че един ходжа е дошъл и без да казва име на джамат Ахмадия и казале, без да той е казале на джамате, на своя публика, че те да бъдат малко спокойни, че не трябва да бъде така, но повечето това е казале, че малцинството трябва също да разбере и сега сами убиват и после сами казват, че джамат Ахмадия е виновна, сами стават съди, сами решават решение и сами дават наказание. Въобще да не са праведни, въобще не гледат закон, защото на тях има един власт има на ходжите или политиците са мислили, че трябва да бъдем срещу джамат Ахмадия и така ще имаме стол и така ще имаме позиция и така ще имаме уважение. Те не разбират това, че Аллах Таала какъв резултат е подготвил за тях, бъдещето какво ще бъде на тяхното. Аллах Таала е казал в Корана, наистина тези хора, които са създали раздор между вярващите мъже и вярващите хора, ако няма да търсят прошка, тогава Аллах Таала е подготвил за тях ното убежище в ада и тяхното убежище ще бъде в ада. И Аллах Таала е казал, че тези хора, които измъчват на вярващите мъже и вярващите жени и после като охрана има върху тях, че да не пази някой на вярващите мъже или вярващите жени, за тях Аллах Таала подготвили в ада място. Те палят огън за малко и скрити огън също чрез своето план раздор, който може да казваме. И различни начини искат да измъчват на вярващите хора, вярващите мъже и жени, и техните другари, и техните последователи също. И днесния раздор и скрития огън такъв начин също палят и казват, че наузбилла Аллах да ни прости, че ние ахмадиците на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям не вярваме, наузбилла Аллах да ни прости, че ние не вярваме, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е последния пророк, ние обиждаме на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Това е толкова страшно и грозно обвинение, което много ни наранява на сърцето на ахмадиците.
Ахмадиците на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям уважение и неговото величие. В света всекъде са заети, че да показват величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и неговото име, къде им напаждат от уважението и от името на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Всеки Ахмади е готов веднага да даде отговор на ние сме тези ахмадици, ние сме тези хора, които може да губиме нашия душа, може да умираме, но Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям победа или обида на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям не може да приемаме. И това учи на нас обещания Месия, основател на Джамат Ахмадия и нашия. Аллах знае, че нашите дела какви са. И Той знае, че какво има в нашето сърце. И Той знае, че ние не правиме разлика никаква. Така и не може един лъжлив човек джамата, въпреки че цел свят е срещу него и Аллах Таала подкрепа и дава успех след успеха. Той знае, че това е на кого джамат е. Аллах Таала това е джамата на Аллах Таала и Аллах Таала ще даде успеха и Аллах Таала е казал такива вярващи, такива момин, които да създадат и да разпространяват моето величие и моето име ден и вечер. Ако някой ще даде раздор между тях или някой измъчва или някой изгарва на техните тела или техните къщи, или да плетат лъжа към тях и да нараняват техните сърца, аз няма да пусна на тях. Наистина те ще бъдат в ада и те ще бъдат изгорени. И освен това, че те да търсят прошка от мене, Аллах Таала приема прошката. И Аллах Таала прощава. Но ако няма да търсят прошка от Аллах Таала, да помнят това, че Аллах Таала е казал на тях, че Аллах Таала е подготвил за тях, както те са изгарили сърцата на вярващите, или техните тела, или техните къщи, или опитват да изгарят. Някога има успеха в техния лош план. И точно така Аллах Таала ще даде наказание на тях и Аллах Таала ще измъчва на тях. Но такива хора ще има два начини наказание. Външния вид и вътрешния вид. Два. И те ще бъдат в този свят изгарени и те ще бъдат от въдния свят в ада. Защото към нас ще плетат лъжа и обвинение хвърлят на обещания Месия и лъжат, че ние не уважаваме на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който е повече обичаме от себе си, от нашата душа, от нашето тяло, нараняват нашите сърца. И че техните сърца са наранени заради това, че Джамат Ахмадия, въпреки че колко хора сме против Джамат Ахмадия, има напредък, успях, защо техните всички мъже, жени и деца не страхуват от нас, от нашите жестокост, от нашите измъчения и ние сме толкова жестоки към тях и те всичко търпат и не страхуват. И на Гуджранвала град от Пакистан 1974 година са дали много голями жертви и създали в историята един пример. И днес са дали един нов пример и 7 месеца момиче и 8 години момиче и една жена е починала, станали са мъченици и са дали от себе си голям пример за жертвата за ислам, за Ахмадият. Даже едно дете, което още не е родено, 2-3 месеца той трябваше да бъде роден. Той заради това, заради техното жестокост не е дошеле на света и е починал в корема на майка си. И тези жестоки хора, които са палили огън, Аллах Таала ни е казал преди, че техния крайна резултат какво ще бъде. И същото Аллах Таала е казал на вярващите хора, че когато ще дадете тези жертви, Аллах Таала е казал, ще ви дам възнаграждение. Аллах Таала е казал в Корана,
че Аллах Таала е наистина тези хора, които са вярващи и вършат добри дела. За тях Аллах Таала е подготвил рая и в раята текат реките. И това е голям успех за тях. Враговете са прекалили в огън, който те са палили срещу ахмедиците и са били охрана за тях, че това огън да не изгасне и някой да не бяга от огън. Както те са спирали те са спирали, които хора идват да изгасят огън и са танцували пред тях и са викали на тях и подигравали. Аллах Таала е казале, за пожар, те са пречили на пожарната също, че да не идват, да не изгасят полицаи, никой да не пречи. Аллах Таала е казале за тях, аз съм подготвил съм рая, че в рая текат студени реки и кога искат да утолят жажда и да успокояват своето тяло и враговете са опитвали, че да дадат горещина от огън и в рая има сянка, сладка сянка и няма да постигне никаква топлина от огън или от няма да чувстват никакво горещо в рая. Те са опитвали, че те да задушат на тях от пушака, от огън или да изсъхне техния уста и не са дали вода на тях, че така те ще умират. Но Аллах Таала е казале в Корана, че за тях Аллах Таала ще даде чист въздух и студена вода, където техния гърло, техния език, техна уста ще бъде мокра и няма да изсъхне. И тези хора, които Аллах Таала е казале в Корана ясно, че какъв резултат ще бъде тези към жестоки хора, на жестоки хора и какъв резултат ще бъде на мъчениците. Ние преди също сме благодарни на Аллах и вярваме и покланяме на Аллах. И до днес също отговор на тази жена има въпрос. Отговор е, че след тази случка, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам видението има, че да не уплашвате на нас от огън. Огън е моя роб, даже робот на моите роби. И тогава тази случка, защо е станало? И не е писала нищо напред, но отговор на нея аз съм дал, но личише, че защо това е станало. Първо това е нещо, че вярата да бъде силна и винаги да напредвате в вярата. Това Аллах Таала преди е казале, че така ще бъде. Огън ще бъде палено срещу вас и постоянно ще дадете голями жертви. И това много ясни стихове Аллах Таала е казале. И видението също означава това. Стиха също означава, че ние няма да страхуваме от пален огън от тях, от враговете. Те, както Коран Карим Аллах Таала е казале, че те ще палят пламъци срещу нас и постоянно ще палят. И постоянно ще има жертви от нас. Наистина, това Аллах Таала е казале в Корана, но целта, каквото искат целта да получат, мисия няма да избъдне на тяхната. Цел няма да избъдне. Целта това е, че те да палят огън и да изгарят ахмедиците и да страхуват ахмедиците и да отказват от Ахмедия джамаат и да бъдат като тях. И тези хора, които палят огън срещу нас, те искат само да уплашват ахмедиците, че да отказват от вярата, но нема истинския вярващ човек може да губи вярата и да страхува от техния пален огън? Никога не. Въобще не. Да, тези огън, техните огън е станало нашия роб и наистина ние сме гледали врати, отворени врати за успеха и техните вяри още са станали по-силни. Заради този огън, ако има загуба като външния вид, тогава това също е станало за успеха на джамата
И такива врати са отворени пред тях, че ние очудваме. И някога е така станало, че враговете някога не са успели да палят огън срещу нас. И когато резултат показва, че Аллах е с нас, Аллах подкрепа на нас, тогава това означава, че различни начини, различна ситуация, различна случка е. И Аллах Тала, но как е казали в Коран Крим, че резултат на тези огъни, тези хора, които ще палят огън, аз ще дам наказание, че те също ще бъдат изгарени в огъня и отвъдния живот в ада. Но в хората, които ще бъдат измъченици, тези наивни деца, които са станали, загинали в огън, те са хора на рая и те ще бъдат рая, но техните близки ще бъдат любими на Аллах. Аллах Тала е обичален на тях, затова е зеле при тях. Аллах Тала, видението никъде не е казано, че огън ще бъде доказано нещо или ще бъде наказание или така ще бъде. В видението не е казано такова нещо. Няма такъв знак. И само целта това е, че Ахмадия джамаат няма да страхува от огън. Да, някога избъдва видението, някъде огън е изгасено, някъде няма загуба, някъде само е палено, някога има и жертви. Но това не означава, че но ахмадици няма да страхуват от огън. Времето на Хазрат Мухаммад саллаллаху Аллах Тала е казали наказание на кафир, на верниците, че те ще бъдат наказани чрез битката, чрез войната. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, че те ще бъдат наказани чрез битката. И така те са губили битката и нема тези битки. Мусулмански хора не са починали, не са станали мъченици. Наистина са станали мъченици. Но където неверниците, Аллах Тала е казали, че те ще бъдат убити и те ще бъдат в огън. И там Аллах Тала е казали за смъртта на мусулманите, че те не казвай, че те са починали, те са живи пред Аллах. И мъченик Аллах Тала нова и новия прехрана дава на тях, Аллах Тала храни на тях. И нашите мъченици също са при Аллах Тала живи и те ходят в рая и те получават всеки ден прехрана от Аллах Тала. Историята на Джамаат Ахмадия може това е първи път е дошло, че всичките ахмадици, момичета, всички са, които са станали жертва, момичета и жени са, няма никой мъж там. И първи път е станало, че само момичета и жените са и на тях Аллах Тала води близо до огън, близо до ада и това никога няма да бъде отнемено от тях. И тези смърт, който е станало, не са били изгарени, само са били задушени от пушък. И постоянно тези хора са идвали, че да не изгасне огън. И старите вещи са хвърлили, които не искаха да взимат. Скъпи неща са взели и са хвърлили старите неща в огън, че огън да не изгасне, да бъде постоянно. Вътре в стаята никой не е починали от огън, никой не е изгорен, даже от пушък са починали. Аз малко ще ви обяснявам за случката, че как е станало. В мъчениците, която жена е починала, тя името е Бушра Зубед. Бушра, тя момичета Изиза Хира Табасум и баща се казва Бута и Кайнат Табасум. Това баща пак е Бута. Значи двете сестри, двете момичета на една жена, която е била случката, всички са слушали. В новините са казали на 27 юли 2014 година в Арфат колони враговете на Ахмадия джамаат, жестоки хора са нападнали на къщите и са палили къщите и Бушра сахиба
55 години и 2 малки момичета, Хират Табасум и 6 години и Зиза Кайнат Табасум, 8 месеца. Те са дъщери на Бута Сахеб, баща се казва. Те са починали, инна лилахи ва инна илайхи раджиун, те са станали мъченици. Казват, че подробност от това е на тази новина, че ден на покойницата, син Мохаммад Ахмед Сахеб, след отваряне на постия, отишеле на аптека, че да купи лекарства. Там той е гледале на Чичу, са спирали някои хора и попитат, че какво стана. И те са обиждали на него и са казали, че ти си обиждал на снимка на Каба. И той казали, въобще не може да мислиме, че да обиждаме на Каба. Това е техния план, който те са подготвили срещу ахмедиците. И враговете са почват да ударят и бият и са чупили бутилките на стъклени и така са били на тях. И той е веднага, Мохаммад Сахеб е на брат, му е звъннили на телефона и извикнали двама братия Бута Сахеб, на когото са починали дъщерите. И Халил Ахмед също е бил много наранен от шишето, чупено шише. И после са решили това война и вече са спирали от това борба. И на брата са водили в къща и отишели на магазина. И след малко пак лекар пред клиника на един лекар, и лекар е обаждали, че пак хора са събрали и пак ще идват към вашите къщи. И така също тези, които бизнесмени има, на тях са казали на магазините, че затворете магазините. Ако няма да затворите, тогава ние не сме виновни. И това било е голям план срещу Джамат Ахмедия. И са различни улици, 18 къщи има на Джамат Ахмедия и 15 къщи са излезнали ахмедици от къщите. И Бута Сахеб и от две други къщи, Мохаммад Ашраф Сахеб, главен председател, Садар Сахеб и неговото семейство, 8 часа вечерта са нападнали на ахмеди къщи и много лоши вулгарни думи са казали, стреляли са и на затворени врати са почнали са да чупат. И полицаи грешна новина са дали, че от двете страни са стреляли. И само стреляно е било от враговете. Джамат Ахмедия не е стреляла срещу тях. И като план има, заедно са нападнали на върху къщите на Джамат Ахмедия. Шиите са повече. Шии много говорят, но шиите тогава са били с хора, които са нападнали, даже много са подкрепили на тях. След това Садар Джамат, който е главен председател е бил, те са казали на полицаи. Полицаи казали, че аз съм тук и аз вода на тях в полиция. И истината това е, че той не е водиле, той не е взеле на враговете и пак повторно са нападнали. И с голями чукове са чупили стените и с такива инструменти. Всичко и оръжията, всичко е било с тях. И също други хора са били подкрепили. Първо са късали жиците от тока и така после Садар Сахеб и са отишли при кумшите и те са подкрепили и Бута Сахеб и неговия брат Фазал Сахеб в своя къща на горния етаж са спирали. И по това време хората са влезнали в къщата и където те са били горния етаж в стая, 11 души са били, искаха да чупат врата, когато са гледали, че врата не са успели да чупят, тогава те са слагали каникулит в бравата и са чупили стъкла
от прозорците и са събрали няколко неща и от чупен прозорец и от под врата е влезнало пушака и след това са махнали ръцете и са подигравали и са казали айде чао, вече да ще умрете. 11 души са затворили вътре, че те да не се отварят за бравата и заради пушака Бушра Бегам сахиба и малкото момиче, двама момичета са починали на лилахи ва инна илайхи раджиун. Те са толкова избухливи и нервени и тези хора, които дошла от болница линейка, на тях са изгонили, лекари, които са дошли, на тях са изгонили и постоянно са палили огън и също са танцували и полиция мълчаливо са гледали това цялата драма и не са опитвали полиция да пречи на тях, че да навършете това жестокост. Медите много по-късно са дошли. Вазир, който министър на Панджаб, тогава идвали и когато са вършили цялата жестокост срещу джамата, мъченици Бушра Бегам сахиба, мъченица и от дядо време е дошло Ахмадия джамат в тях. Той е влезнали на времето на втория халиф в джамата, той станали Ахмадиец и те са отишли в Сиалкот, но омъжени са били в Гуджранвала град в Пакистан. Мунир Ахмад Сахеб преди 6 месеца е починали от нея и другите два мъченици, малките момичета, са били внуци на него. Мъченица тя е 5 пъти намаз е правила, тахаджът редовно и редовно рецитирала е Коран. Много любезна и грижила е за животните, хвърлила е на животните храна, на птиците. И въпреки, че нямаше никакъв пост в джамата, но тя починала в пален огън от пушака и където имаше нужда, тя винаги е напред и винаги е служила на джамата Ахмадия, въпреки че нямаше никакъв пост, когато е починала. Тогава имало в ръцето на нея имало един пръстен и в ушите имало обици. И преди да почине, тя е отворила постия на хора и е черпила на вкъщите на хора да отварят постия. Мохамед Бута Сахеб, на когото майка е починала и двете дъщери са починали, са станали мъченици. Той е отишъл в Пакистан и той е отворил като един гараж. Той продавал колите и той е генератор дале на поднаем. Много добър бизнесмен е биле и това е нуждата е било на това хора. Главен председател на джамата Ахмадия е казал, че цялото семейство много добро е било и цялото семейство са били активни в джамата Ахмадия и те са правили там намаз център също и чанда или другите програми в джамат са били много активни и всекъде са били, всеко време са били активни и са изпълнявали думата на джамат. Оставила мъченица за себе си две синове и една дъщеря. Един син е в Англия, на неговите две дъщери са били починали. Тези момичета, които са починали, баща, майка и един брат 5 години и една сестра 3 години. Амир Сахеб Гуджранвала, главен председател, е казале, писале на Хазур, че 27 юли неделя 400 или 500 души на джамата Ахмадия
те са нападнали на техните къщи и тези врагове Акаб Селим Сахеб са свързали и казали, че той е обиждали на Хана Каба и това е била основата на основанието на тази раздор. И освен това, които са мъченица станали, освен 6 къщи са палили и са ограбвали техните скъпи неща и техните генератори и техните скъпи неща са ограбнали и са краднали и са палили техните къщи, 6 още къщи. सानिया गुजरांवाला में शहीद होने वालों के अलावा मोहम्मद बूटा साहब के भाई случката на Гуджранвала, който хора са станали мъченици. Бута Сахеб, брат Фазал Ахмед Сахеб, съпругата Мохтарама Хумера Фазал Сахеб и с деца Атиятул Басир 3 години, тя е вакфено, Самар Мунир 1 година и Талха Ансар 1 месец детето и сестрата Мубашра Джари Сахиба и те, които са идвали да срещнат с тях, те са били наранени и тя е на 7-я месец бременна, идвала е при майка си да ражда и както съм казал, тя е губила детето на 7-я месец бременността, после са изпратили в Рабва град и са правили операция и са изкарвали детето от корема. Сега е много зле. Тя е в Тахер Харт институт. В Пушак е влезнало в гърдите и е много с тежко положение. И резане са охото и са чупили ченето и зъбите. Мохаммад Анвар Сахеб, когато е разбрале случката и той е разбрале на Хумера Фазал Сахеба и Фазал Ахмед Сахеб, той е постигнале да помага и тогава той е обаждали на полиция, защото хора са вече отишли или малко са останали от враговете. Тогава полиция е дошла, тогава са викнали линейка и бърза помощ и по това време, когато огън е палено, вътре трябваше да изкарват хората и затова той също е наранен от това тежко състояние. И Бута Сахеб, съпругата Рукайя Сахеб и още 2 момчета Таулвасе, 5 години и той е страдал от пушек и той не е в добро състояние. 5 години дете. 18 къщи са били, които те са били роднини, близки, но сега те са всички в Рабва град. Както съм казал, че тези хора, враговете на 6 къщи, с цялото състояние, с мебели, с всичко скъпо са изгарвали напълно. И Халил Сахеб и Бута Сахеб къща е изгорено и Фероз Сахеб къща е изгарена. И 2 къщи те са чупили и изкарали са мебели вънка и са изгарали вънка на техните вещи. И 5 магазини са ограбвали и после са палили на тях, изгарвали. И така също на намаз център и вътре имаше Коран и литература на джамаата, намаз център са изгарали, палили са огън. И това е на техния жестокост и това е приказка или това е случката. Затова Аллах Таала е казал на тях, че ако те няма да търсят прошка и няма да спират, тогава ада и огън ще бъде техното убежище. Аллах Таала на тези неверниците и враговете на Ислама бързо да хване и бързо да наказва и които спалят огън бързия начин и Аллах Таала на тях също да сам да грижи. И тези мъченици Аллах Таала е казал, че те не са починали, те са живи. Аллах Таала да даде сила, че те, които са губили своето
близки и най-вече на този брат и тези родители, които са сгубили своите две сестри и своите две дъщери, Аллах Таала бързо да даде пълно здраве на тези страдали, които са били наранени, и Аллах Таала да даде на тях богатство, което са губили и повече от преди. Аллах Таала да даде на тях богатство. След намаза джума ще правим на техното намаза джаназа, иншаллах. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله